Аграрният сектор изпраща тежка година и гледа с надежда към следващата. Тази година, може би, кризите правят сектора по-обеден. За първи път аз имам чувството, че сектор има усещането от нуждата от обединение, от коопериране, от общи политики, от общ диалог, като всеки вече не толкова тясно пази собствената си позиция, общата на държавата, на общата на земеделие. Може би това ще отличи тази година. Може би наистина в кризи се раждат по-мъдрите решения, дано да е така. Финално работата по стратегическия план беше свършена от екипа на служебния земеделски министър Явор Гечев. Който и да беше министър, когато се утвърждава стратегическия план, най-вероятно нямаше много щастлив, защото там се определят рамките на парите. Въпреки че сегашния кабинет на практика не е определял рамките на парите, но малко го отнесе, как да кажа, заради всички ставки. Но може би така трябва. Трябва да има баланси. Стратегическият план не е страшен. Може би от, как да кажа, от първичната реакция на всичко ново, на всичко задължително, на всичко зелено, от разговора на пари, естествено почваме да минаваме към разговора за политики. Стратегическият план е начало, той не е край. При старта на работата по стратегическия план на България още нямаше енергийна криза, инфлация, война. Работата по него продължава и през следващите две години. Тя обаче изисква общи усилия и екипно мислене. Стратегическият план трябва да върши работа. Първо, второ, след нова година министерството, надявам се, в къвто и да е формат, да тръгне между хората, за да може да има достатъчно информация. Другото нещо е, че трябва да ползваме браншовите организации наистина за посланици на това цялото нещо, които не просто да дават информация, а да се опитаме да направим една нова система, където самите браншови организации да почнат заедно с държавата да водят тяхните членове земеделски производители за ръчичка. Иначе, колкото и до информация да даваме, много добре знаете, че тази сложна материя не е просто за четене. Там трябва да се дават добри модели, да се свърши огромна част от работата на готово, така както и в западните държави. Успехът на всеки бизнес е свързан с намирането на успешен пазар. Надявам се всички ние, ако използваме механизмите, които са нови за цяла Европа, да имаме по-голям пазар на българските плодове и зеленчуци, на българските риби, ако щете, на българските зърнопроизводители, да може да имаме по-работещ ефективен стратегически план, който след неговото прилагане да е различен. На края на стратегическия план всъщност да имаме по-голям пазарен дял на българските продукти, българските магазини и за износ, повече финансови средства за земеделските производители, по-устойчив сектор, по-устойчиви стопанства като такива, малко по-големи, т.е. най-малките са станали по-средни, така да се каже. И наистина това, което го гледаме на Запад като устойчивост, като устойчиви семейни ферми, които се кооперират заедно да използват пазарната мощ на кооперирането за настъпването на пазара, това следващата година да го видим в по-реални отражения. Служебният земеделски министър Явор Гечев няма съмнение, че българските земеделци ще се справят с предизвикателствата на зеления преход. Не е лесно, но пък и за цяла Европа. След като другите страни ще могат да го правят, аз мисля, че ние имаме всичките условия да го правим по-добре от тях. Като че ли български земеделски производител е по-гъвкав, по-упорит, по-трудоспособен, ако щете, свикнал с кризите. Тъй, че се надявам да сме свършили работа както трябва. И зелените мерки в стратегическия план да доведат и до по-добра екология, но не за сметка на земеделските производители. А ако това се постигне, значи всичките ние сме свършили както трябва работата. Тоест наистина стратегическия план е начало. Моята роля, докато съм министър от стратегическия план, вече да има информация, да има модели, които земеделците да знаят как да прилагат. Това е най-важното, защото време няма. Здраве, берекет и по-добри пазари. Това пожелава на фермерите Явор Гечев в навечерието на коледните и новогодишните празници. Земеделците заслужават сигурност, добри доходи и малко по-нормален, спокоен начин на живот. Пазари, цени, здраве, другото знам, че го могат.